Здравейте, казвам се Ася Попова и съм професионална масажистка. И този видеоматериал в момента подготвям по специално запитване от един човек, който се свърза с мен и имаше необходимост от намеса за лечение и профилактика на болки в долната част на гърба. Да, в този материал ще направя показно на някои упражнения, които може да правите в седнала позиция. Много от нас са в необходимост да са седнали за дълго време и през този период не могат дори да станат, тъй като работата им е от такова естество, че не могат да станат и да се разходят и разтъпчат и раздвижат. Да, можем да сме в седнала позиция и да си подарим малко здраве и движение. Ще покажа няколко упражнения и започваме с първото, което можем да наречем котка крава. Защо? Защото в първа част на упражнението ще покажем как една котка се свива и извива гърба, когато е изплашена. Да, ще се опитаме, както сме седнали така, да глътнем корема и изпънем тази част на гърба. Това действа чудесно. Усеща се тук как тези мускулни групи се опъват максимално. Така може да постоите за максимално дълго време в рамките на до 30 секунди. След което ще направим обратното. Ще извием гърба си така, че раменете ни да бъдат настрани от нормалната позиция, изпънати назад и можем така да постоим доколкото ни е комфортно. Следваща стъпка, можем да направим това упражнение, при което вдигаме крака. Това упражнение действа много добре на, в случая, при свит десен крак, горе към корема прибран. Усещаме разпъване в дясната, а и не само в дясната, също и в лявата част на долния гръб. Така можем да стоим достатъчно дълго време, докато се почувстваме малко по-освежени. След това можем да направим това. Друго нещо, което да направите за малко повече тонус на тази мускулатура, е да свиете така крака и съответно придърпате гърба, в смисъл свиете кръста напред и стоите в тази позиция. При това се разпъват много добре хамстрингс мускулите. Хамстрингс са мускулите, които са на задната част, на горната част на крака ви. А също и това е добре за коремната мускулатура. По същия начин ето така правим за другата част, за другия крак и в случая максимално свивате корема и разпъвате тази мускулатура. Друго, което може да направите, сега ще се обърна така, за да покажа. Може да се опитате да си съедините ръцете по този начин. При това положение тази част на тялото се издава леко напред. Ето, виждате, аз веднага мога да ви демонстрирам как при мен има някакво разминаване в правилната пропорция на рамената. Ето, не мога да стигна. Тук ръцете не ги допирам. Тук ги допирам. Нали? Виждате, пръстите допират. Тук обаче не. Друго упражнение, което може да направите, е много хубаво за... Ето, сега ще го покажа така. То е един вид упражнение, корекция и тест за правилен стоеш на гърба. Ако може да съедините така ръцете си, значи, що годи, гърба ви е изправен. Редовният масаж може много да помогне за особено тази мускулатура, тъй като тялото ни се компресира най-вече в раменете и в областта на врата. Така че редовни движения на вратните прешлени, така в тази посока, редовни движения в максимално много посоки в раменните стави, а също и тазобедрените стави, могат да ни спасят от много ставни проблеми в бъдеще и от обездвижване. Имайте предвид, че
ако не използвате максимално многото движения на рамените и бедрените стави, това ще е пагубно за здравето ви. Тъй като тазобедрените и раменните стави са най-активните, в смисъл такъв, че предлагат най-широка гама от движения и ако не ги използваме в максимално всички движения, които те могат да правят, те ще закърнеят. Така че правете това всеки ден. Максимално често, колкото можете, да речем най-малко два пъти в деня, и поддържайте добър ритъм в живота си. Друго, което можем да направим във връзка с долна част на гърба, е опит за 90 градуса между гърба и разпънатия крак. Това много добре тонизира. Може да направим и това. И задържаме така, за да речем 30 секунди от време на време. Коремните преси или свиванията в областта на корема също така благоприятстват за тази област. Много важно е, за да избегнем всякакви проблеми с болки в долната част на гърба, е да не преяждаме, да се стараем да няма нищо, което да изпълва така силно червата ни, че те да дърпат долните прешлини на гръбначния стълб напред. И така, с този вид упражнения вие ще може да се насладите на дълготрайна употреба на вашето тяло и здраве. Това беше Ася Попова, масажистка. Чао!